Хора. Така, пуснах записа. Добър вечер. А, радвам се на тези, които успяха да се включат. Радвам се да срещна участниците в нашата среща, посветена на а, най-силната и същевременно така привлекателна тема. Това е поемането на отговорност за собствения ни живот. Това е крачката, която ни отвежда от позицията на жертва към позицията на съзнателен творец. Преди да започнем, нека така да създадем една атмосфера. Ще помоля всички да се настанят удобно, да поемете дълбоко въздух и да си позволите този час, час и половина, колкото време отнеме, да бъдете само за себе си. Защото тази вечер ще говорим за вашите избори, за вашата сила и за вашият живот. Ще говорим за вас. Така, а, започваме с темата. Темата не съм я избрала аз. Темата дойде от вас, от това, което вас ви вълнува и това на мен много ми харесва, защото вярвам, че уебинарите всъщност не са еднопосочни лекции, те са едно живо пространство, в което всеки може да поставя въпросите, които ги вълнуват и всеки може да предложи тема за следваща среща. И така днес говорим за поемането на отговорност за живота си. Преди да започнем, нека да направим една кратка настройка. Моля всички да затворят очи, да си поемат дълбоко въздух. Поемете дълбоко дъх и си спомнете момент от живота, в който сте поели отговорност за нещо. И това не ви е тежало. Изобщо не ви е натежало, а напротив, дало ви е сила. И усетете тази сила в тялото си. Тази сила вече е ваша. Ще започна с една кратка метафора. Представете си един човек, който върви през гората. Върви по пътека, която е неясна, която а, не се виждат ясно очертанията и често се губи, неравна е и наоколо е само мрак. И този човек върви и обвинява гората. Обвинява гората защо няма светлина, защо не вижда пътеката, защо не е оказано на къде да върви. И в един момент този човек докосва джоба на своят панталон. Напипва нещо, бърка в джоба и вади от своя джоб едно фенерче. Фенерче, което винаги е било там, с него. И когато светва фенерчето, светлината осветява пътеката и тя става светла и ясна.
Отговорността е именно това. Да осъзнаем, че фенерът е в нашите ръце. Може да е малко фенерче, може да е голям фенер, но той е в нашите ръце. Много често, когато чуем думата отговорност, в нашето съзнание изниква асоциация за някаква тежест, за дълг, за задължение. Много хора изпитват дори чувство на вина и свързват отговорността с това да носят целият товар на гърба, на раменете си, на целият товар на света. Всъщност, поемането на отговорност е най-голямата форма на свобода. Това е моментът, в който ние спираме да чакаме някой да подреди нашия живот. Това е моментът, в който ние осъзнаваме аз избирам, аз създавам, аз водя. Отговорността в никакъв случай не е наказание. Тя е начин, по който ние можем да станем автори на своята история, автори на собствения си живот. И отговорността в никакъв случай не е и вина. Тя е способността да отговаряме на обстоятелства, на избори и на себе си. А, тази вечер ще ви говоря за трите нива на поемане на отговорност. И първото ниво, за което ще ви споделя, това е нивото на личната отговорност. Това, което започва и завършва в самите нас. Това е нивото, където ние не можем да прехвърлим вината, тежестта или задълженията на някой друг, колкото и да ни се иска. Но това е свързано с нашите избори, свързано е с нашите решения, с отношенията ни към самите себе си, към живота като цяло. Много хора си мислят, че отговорността наистина е тежест, която те трябва да поемат, като приемат като бреме. Аз трябва да поема отговорност, значи сега на мен ще ми е много трудно, ще ми е тежко, ще имам задължения. А всъщност отговорността е нещо много по-дълбоко и много по-освобождаващо. Тя е нашата вътрешна позиция. Тя е решението. Аз съм авторът на своя живот. Аз избирам какво да направя с това, което ми се случва. И когато поемем лична отговорност, ние преставаме да бъдем жертва на обстоятелствата. Вече не казваме, нямаше как, да живота ме принуди, другите не ми позволиха. Вместо това започваме да търсим отговори. А, какъв е моят избор тук? Аз какъв избор бих могъл или бих могла да направя? Какво е онова, което аз все пак мога да направя? А, много случаи имало дори в ежедневието. Че много от вас са чували как някой, например, се оплаква. Аз съм нещастна, защото другите ми пречат. Нали? По някакви различни причини. Аз съм нещастна, защото следват ред причини. А, защо? Пречат ми родителите, защото не ме подкрепят. Преча ми партньорът или съпругът, защото не ме разбира. Пречат ми колегите в офиса. Пречат ми обществото, пречи ми държавата. Винаги и винаги има известна доза истина в тези думи. Наистина има външни трудности. Но когато ние се вгледаме по-дълбоко,
ние всъщност виждаме, че става дума не за другите, а за избора, който човек прави. За избора, който човек трябва да направи. Дали да остане в ситуацията или да намери начин, по който да тръгне по нов път. И въпросът тук не е в това дали някой пречи. Въпросът е аз в този момент какво избирам? Оставам ли или тръгвам? Приемам ли или променям? Ако си дадем една минутка за отговор на въпроса, нека всеки да помисли дали има ситуация в живота му, в която той обвинява външните фактори, а всъщност решението е в самият него. Може би това е връзка, в която се чувства нещастен, но изпитвате страх да си тръгнете от тази връзка. Може би е работа, която отдавна ви изтощава, обаче вие си казвате, ам, всъщност аз нямам друга възможност на тази възраст, къде да търся, а те дали на другото място ще ми плащат, ами аз тук съм се свикнала, тук се познавам с колегите. Това може да бъде и начина на живот, който ви натоварва. Обаче вие избирате да не го променяте. Всяко няма как често крие едно страх ме е да поема отговорност. А, важно е да обърнем перспективата и да погледнем на отговорността по друг начин. Не като на някаква верига, която сме надянали на раменете си, а да погледнем на отговорността като на свобода. Когато кажа аз избирам как да реагирам, аз вече не съм подвластен на чуждите думи и действия. Когато кажа аз избирам как да живея, аз вече не съм жертва на системата, на семейството или на живота или на съдбата, както някои го наричат. Когато кажа аз избирам себе си, аз вече не чакам някой да дойде и да ме спаси. Защото имам свободата да направя избор. И истинската свобода обаче не е аз да правя каквото си поискам. В никакъв случай. Истинската свобода е осъзнаването, че дори обстоятелствата да са трудни, моят избор винаги остава мой. А, в една терапевтична група м, имаше една жена, която а, беше семейна, а, имаше брак, но тази жена сподели, че в нейното семейство постоянно получава критики, постоянно я критикуват. И това я кара да се чувства м, от критиките, които получава, да се чувства унижена. И тя наистина в началото обясняваше как не може да бъде щастлива, защото тя вече се е омъжила, той мъжът и е такъв какъвто е, пък децата как се отнасят и тя всъщност няма избор и си търпи това отношение, тази критика.
И но в процеса на работа всъщност се оказа, че а, тя има три избора. До там се сведоха нещата, че пред нея всъщност имаше три избора. Единият избор беше да сложи граници, да започне да отстоява своите лични граници. А вторият избор е да поиска помощ. И разбира се, имаше и трети избор в случай, че тя живее в разрушителна връзка, тя да напусне тази връзка. Но този последният избор в никакъв случай не е нали, първото нещо, което се поставя пред нея като решение. И докато работехме в тази група, тази жена, нали, започна да работи със себе си и да следва стъпките, които трябваше да предприеме за себе си, лично за нея. И след време м, така се оказа, че тя изобщо не е вярвала, че е възможно а, да направи това, което е направила и да се окаже, че всъщност тя има избор. И това, което е направила, беше просто да постави своите граници, с които нейното семейство, нейните близки са се съобразили. И вместо тя да тръгне да променя външните обстоятелства, външните условия, тя всъщност е започнала да изгражда себе си отвътре и да чувства сила в себе си. И именно това е силата на личната отговорност. Защо обаче на нас ни е толкова трудно да поемаме лична отговорност? Това първият отговор, който ми идва на ум е да кажа, че ако беше лесно, всички щяхме да го правим. А, но има няколко капана, ако мога да ги нарека капани. Първо, това е страхът от грешка. Много хора, когато имат възможност да поемат някаква отговорност, първото нещо, което идва в ума им е, ако аз избера, ако взема решение, дали това после няма да се окаже лошо решение. И ако се окаже лошо решение, то тогава вината ще е моя. И в този случай е много по-лесно да кажеш, бе, те всъщност другите не ми позволиха аз да взема решение, другите ме спряха. И тогава си оставаш пак в комфортната зона, където оправданията са много лесни. Знаем, че лоши решения няма. Всяко едно решение, което ние вземаме в момента, в който го вземем, е правилното решение. Това е решението, което нас ни води в точката, в която ние трябва да бъдем. Там, където трябва да стигнем. А вторият капан е желанието ни да бъдем спасени от някого. Нашето вътрешно дете, вътре в нас, много често иска мама, татко, партньора, съпруга, началника, шефа, учителя, който и да ни реши нашите проблеми. Зрелостта обаче изисква ние да видим, че а, спасителят съм аз. Единствено аз мога да спася себе си. А, Третият капан е навикът ни да бъдем жертва. А, Жертвата винаги получава внимание, получава съчувствие,
И това в момента нас ни удовлетворява. Виж как а, на мен ми се чувства. Но това внимание не е внимание от емпатия. Това внимание е кухо в повечето случаи и не води до никаква промяна. Представете си, например, че карате кола. Сега ще ви дам такава една малка метафора в живота. Представете си, че карате кола. Когато държите волана, може да си представите даже как сте хванали волана, как го усещате в дланите си. Държите здраво волана, управлявате вашата кола и карате по пътя. Този път не винаги е идеално гладък, с чисто нов асфалт. Понякога по пътя има неравности, има много дупки. Само, че вие сте избрали посоката и се движите в тази посока. А, Пътят, да, може да има а, дупки, неравности, да е стар път, който обаче път ще ви изведе на пътя по посоката, която вие сте избрали. И си представете сега, ако се откажете да управлявате, вдигнете ръце от волана и си кажете да става да става. И тогава кой ще управлява? Някой друг в случая или обстоятелствата, в които се намирате? Личната отговорност, метафорично представена по този начин, е именно това. Да държите волана на вашия живот. Може би се чудите как може да започнете да развивате това а, ниво на лична отговорност. Първо, признайте си къде се отказвате от отговорност. Къде отказвате да поемете отговорност? В коя област вие обвинявате други? Второ, спрете да използвате езикът на жертва. Вместо той ме ядоса, той ме нервира, тя ме обиди. Кажете, аз се ядосах, аз се нервирах, аз се обидих. Третото нещо, започнете да правите своите малки избори съзнателно. Не чакайте нещо голямо. Промените не идват с големи а, стъпки, с големи събития, с а, големите избори. Промените идват с малките крачки и с малките избори. Например, днес вие изберете храната си. Изберете какво на вас ви харесва, какво искате да опитате, каква искате да ви бъде закуската. Направете този избор вие. Изберете с какво днес вие да се нахраните себе си лично. Изберете реакциите си. Как днес решавате да реагирате, ако някой ви отправи забележка, която смятате, че е неуместна. Започнете да избирате думите си. Внимавайте какви думи използвате и започнете съзнателно да избирате тези думи, които на вас ви харесват. Тези, които думи бихте искали вие да чувате или да чуете от околните. И не на последно място, приемете, че изборът носи риск. Да,
Вие може и да сгрешите, но дори грешката, да приемате това за грешка, защото аз преди това ви казах, че а, всъщност грешни избори няма, но дори вие да го приемате по този начин, знайте, че това решение е вашата стъпка към мястото, на което трябва да стигнете. Това е стъпка към вашата зрялост. И един въпрос към вас. Ако днес трябва да назовете една единствена ситуация, в която до този момент сте прехвърляли вината на другите, коя би била тя? И какво би се променило, ако кажете аз избирам да поема отговорност тук? Помислете а, за това, може да си го запишете, но винаги, когато правите такива упражнения, бъдете много честни със себе си. Винаги избирайте честността. А личната отговорност е първото и основното ниво на зрялост. Тя е онова нещо, което ни прави, както ви казах и в началото, автори на нашия собствен живот. Ние си пишем нашата лична история и тя започва с едно просто изречение. Аз избирам как да реагирам. Аз избирам как да живея. И когато започваме да го казваме наистина, не като лозунг, а като вътрешна истина, започнем това да го усещаме и да го признаваме пред себе си, тогава и възможностите пред нас се разкриват. Тогава вече не чакаме външния свят да се промени, за да се чувстваме ние добре, да се чувстваме щастливи, да се чувстваме радостни. Просто самите ние ставаме промяната. Второто ниво на отговорност, казах ви, че тази вечер ще ви кажа за трите нива на отговорност. Второто ниво, това е отговорността в отношенията. Колко често ние носим неща, които не са наши? Колко често ние носим чужди очаквания, дългове, дори чужда съдба, вина. Но и колко често ние бягаме от нашето собствено, като го оставяме на другите. В констелационната работа и в гешталт психологията има м, едни думички, които ние използваме. Тези, които са присъствали или са си правили констелации, а, знаят за тези простички на вид думи. А, могат да се направят и когато човек си представи срещу себе си а, друг човек а, и каже тези простички думи. Твоето е твое, моето е мое. И когато започнем да разделяме ясно границите, тогава и отговорността ни става много по-лека. Защото тогава ние носим само а, своята, от- своето решение, своята отговорност. Не носим целия свят на гърба си.
И който желая това, наистина може да го направи, като мислено си представи човек, с когото усеща, че има някакво объркване в отношенията. И когато каже тези на наглед простички думи, нека да усети какво става вътре в, в него, какво усеща, какво може да почувства в момента, когато произнесе тези думи. А, и ако така първото ниво, за което говорихме, беше личната отговорност, т.е. аз и моите избори, то второто ниво естествено ни отвежда към другите. Това е едно естествено разширение на тази отговорност. Никой човек не живее изолиран. Всеки от нас е част от системи, в които функционира. Част от връзки, част от семейства, част от колективи. И там вече не става дума за аз избирам за себе си, а става дума за как моите избори влияят на другите и как поемам отговорност за тези връзки. Отношенията винаги са наше огледало. Много често казваме, аз съм такъв човек. М, Чувствителен, раним, но такъв. Едва когато обаче ние сме във връзка с друг човек, едва тогава ние можем да видим какво наистина значи да бъдеш такъв, да бъдеш чувствителен, да бъдеш раним. Само когато срещнем партньор, разбираме какво е любов, разбираме какво е граница. Когато а, станем родители, тогава разбираме какво е търпение, но тогава разбираме какво е и безсилие. Когато работим в екип, в колектив, тогава разбираме какво е отговорност за общото. И отношенията са тези, които изваждат на светло нашата зрялост, но и нашата незрялост. Какво означава системна отговорност? Системната отговорност на първо място е осъзнаването. Осъзнаването, че моите действия не засягат само мен. Те влияят на партньора ми, на децата ми, на колегите ми, на приятелите ми, на всички, с които аз общувам и комуникирам. Системната отговорност е осъзнаването, че аз съм част от по-голямо цяло. В семейната система и във всяка една система има ред, има роли и има място за всеки. И има последствия отвъд личният ми избор. И ако аз избера да не говоря, моето мълчание влияе на моя партньор, на моето семейство. Ако аз избера да избягам, моето отсъствие оставя следа. И с други думи, в отношенията си ние вече не можем да се държим като а, самотни острови. Ние не сме самотни острови. Ние сме хора и нашият живот е свързан с други хора. И в този случай нашето общуване трябва да бъде мост към другите.
В една констелация един клиента беше мъж и така, темата му беше партньорски отношения, и той обясни в началото, че е отговорен човек, ходи на работа, плаща сметките, обаче неговата, а, неговата съпруга, мисля, че беше семейен, а, винаги била недоволна, постоянно недоволствала. Оказва се, че този отговорен човек всъщност е отговорен само на първо ниво, отговорен само за себе си. Той не взема решения за живота съвместния, не поема отговорност за връзката. И беше странно, че за него той дори не е забелязал, че емоционалното му отсъствие от тази връзка всъщност е това, което влияе на неговата партньорка. И той казваше, да, аз нищо лошо не правя. И вероятно е така, но точно в това всъщност е проблема. Защото когато не даваш, когато не присъстваш, когато не правиш действие, това също е действие и то носи своите последствия. И в този ред на мисли, системната отговорност означава ти да видиш цялата картина, а не само твоята част. Не само до там, докъдето се простира твоята лична отговорност, а да я разшириш. Къде най-често бягаме от отговорност в отношенията? На първо място в семейството. Когато казваме аз съм такъв, ако не ви харесва, проблема си е ваш, аз съм си такъв. А, това е отказ ти да видиш, че м, това да си такъв, изречено с думи или с жестове, това променя климата у дома. А, в партньорството, когато не поемаме отговорност, тогава, когато чакаме другия да ни направи щастливи, а, всъщност това дали ние ще бъдем щастливи или не, зависи изцяло от нас. Ние сме тези, които трябва да изградим нашето щастие. Това, това, което лично нас ни кара да се чувстваме щастливи. Отговорността е единствено и само наша. Не може да се сърдим на партньора за това, че не ни прави щастливи. В работата, тогава, когато си мислим, аз съм си свършил моята задача и другите изобщо м, не ме интересуват. А, Колектива или екипа, в който работиш или работим, е система. И ако един елемент отсъства или саботира по някакъв начин работата, всички участници в тази система страдат. И ние трябва да сме наясно с това. В родовата система как избягваме от отговорност? Като отричаме или осъждаме родителите си. Това е отказ от тази
системна връзка. Отказ да признаем, че благодарение на нашите родители, благодарение на тях, ние сме тук. А, може да си зададете въпроса в кои отношения в живота си се държите така, сякаш действията ви не засягат другите. Къде се държа като остров, вместо като част от голямото море, от общия океан. А, много често ние откриваме, че най-болезнените ни конфликти идват именно от този отказ да признаем системната връзка. Да признаем, че ние сме свързани с системите, в които взаимодействаме, в които комуникираме. В констелациите ние говорим за закони на системите. А, Трите основни закона на една система, това са закон за принадлежността, че всеки има право да принадлежи. И когато изключим някого, било чрез мълчание, осъждане или отхвърляне, цялата система страда. А втория закон е законът за а, иерархията, законът за реда в една система. Всеки има свое място. Родителите идват преди децата, по-старите са преди по-младите и нарушаването на реда води до объркване, води до тежести в системата. И третият особено важен закон е законът за баланса. Баланса между даване и получаване. В отношенията, а, където единия само дава, а другия само взема, неминуемо настъпва разпад. И преди този разпад, обаче, а, и двете страни се изтощават. И двете страни усещат това изтощение. След което, естествено, отношенията се разпадат. Системната отговорност означава ние да почитаме тези закони и да се съобразяваме с тях. Не може, например, да има такива случаи, да, а, когато някой каже на мен, мама не ми е дала достатъчно любов и аз за това страдам. Да, такъв човек може да носи лична отговорност, но той е останал там някъде на това ниво и не може да види така от това страдание, от болката, която изпитва, нали, той не вижда а, този системния контекст. А системният контекст в случая е, че мама не е дала любов достатъчно. Или така както ти си мислиш или чувстваш, усещаш или би искал да получиш любов по определен начин. Но мама също е дете на своите родители. И тя също носи своите тежести, своите липси. И в такива случаи е хубаво наистина да се работи с този случай, за да може
човек в такава ситуация да погледне цялата система и да види, че той е част от много по-голям поток. И ако продължи да обвинява, той просто прекъсва потока, прекъсва това, което идва към него. И съответно не може да предаде по-нататък това, което може да получи от своя род, да го предаде на своите деца. И поемането на отговорност в такъв един случай, конкретно ако се спрем на това, е да приемем, че мама е дала това, което е могла и го е направила по начина, по който е могла. Да спре човек да иска невъзможното. Не може да се върне времето назад. И ти можеш да дадеш любов сам на себе си. И да започнеш да започнеш да изграждаш ново отношение а, към живота. Ново отношение, в което има уважение към живота, който си получил от мама. И една такава промяна неминуемо води до огромно облегчение. Защо е трудно да поемаме системна отговорност? Може би е резонният въпрос. Първо, защото тя ни кара да видим, че ние не сме центъра на Вселената. Защото е много по-лесно да обвиняваме другите. Било партньора, било родителите, било колегите, било държавата. Много по-лесно е да обвиняваме, отколкото да поемем отговорност. И може би най-важното е, защото системната отговорност изисква смирение. А, Смирението все още не е толкова популярно. Много по-приятно е така, егото да се изяви и да каже аз съм прав, а другите са тези, които грешат. Но представете си, ако това става дума за един оркестър и всеки музикант се свири каквото той си реши и си каже, аз съм най-добрият, мен не ме интересуват другите, нали, аз съм най-добрият цигулар, какво ме интересува пианиста или този на фагота или на флейтата. Аз съм този, който съм най-важен или най-добър. И съответно не слуша диригента, не се съобразява с него. Нали? Той е там. Какъв е този? Аз най-добре си знам. Тогава може да си представите, че музика от този оркестър няма да се получи. А, Това, което ще се чува, ще бъде единствено хаос. И какво е всъщност системната отговорност? Тя е именно това. Да осъзнаеш, че ти си част от оркестър. Как можем да развием системната отговорност? Когато започнем да виждаме другият като равностоен, той има също толкова право на място в системата, колкото и ти. Като поемеш своята роля. Ако си дете, бъди дете. Не бъди и не ставай родител на своите родители. Ако си партньор, бъди партньор. Не, не бъди спасител. Не бъди съдия. Бъди партньор. Уважавай реда. Почитай тези, които са били преди теб. Като тук отново ще вметна, а, че не трябва
И не значи да оправдаваш всичко, а просто да признаеш фактите, без да ги украсяваш, без да ги м, преекспонираш. Трябва да търсиш баланс. Давай и получавай. М, Не оставяй връзката да се превърне в еднопосочна улица. Направи го като танц, не като някакво даване и получаване конкретно а, до милиметър, до грам. Нека бъде танц. По-интересно е и при всички случаи удоволствието е по-голямо. И винаги си задавай въпроса, как моите действия влияят на системата, как моите действия влияят на семейството, как моите действия влияят на екипа. Това е златният ключ. А, един въпрос към вас. А, коя е онази връзка в живота ви, в която най-често казвате, аз нямам вина, той другият е виновен? Помислете за това и ако погледнете, нали, на цялата система, а, вижте и кажете какво е вашето участие в тази система. Помислете. В заключение на това ниво за системната отговорност ще кажа само, че а, системната отговорност е второто ниво на зрелост. На зрялост. Тя е тази, която ни учи, че живота не е само аз и моите избори. Живота е ние и нашите връзки. И когато поемем отговорност за начина, по който присъстваме в системата, било в семейната, в партньорската, в професионалната, в родовата дори, тогава връзките ни започват да се хармонизират. И тогава преставаме да чакаме другите да се променят. Тогава преставаме да чакаме другите да направят а, нещо непосилно от тяхна страна за нас. И започваме да носим нашата част от тази общата симфония, в която така участваме като музиканти, ако продължа метафорът с оркестъра. Така че системната отговорност в никакъв случай не е тежест, а системната отговорност е път към зрели и пълноценни отношения. И когато я поемем, като зрели хора, ние усещаме вътрешно облегчение. И то е свързано с това, че аз съм на мястото си, аз съм в реда на своето място и аз давам и получавам баланс. И дойде ред на третото ниво, което е много по-дълбоко. Това е отговорността пред живота или, както някои казват, отговорността пред съдбата. Много лесно е да изпаднем в ролята на жертва. Много е лесно. Мен това ми се случи, защото така е писано, защото живота е несправедлив, защото другите, защото няма смисъл. Съдбата или живота винаги ни поставя пред избор. Абсолютно винаги. Да застанем или като жертви, или като зрели личности, т.е. като автори на собствения си живот. И да поемеш отговорност пред живота означава да кажеш,
Аз всъщност не знам какво ме чака. М, Обаче избирам да вървя. Избирам да вървя в тази посока. И това може би е най-зрялото решение. Да вървиш с доверие, не с оправдание. Първото ниво беше личната отговорност, аз и моите избори. Второто ниво е системната отговорност. Аз в връзките си и в системите, които взаимодействам. И третото по-дълбоко ниво, което вече ни превежда личностното, а, отвъд личното и отвъд човешките отношения, това е отговорността пред живота. Какво означава това? Всеки от нас се е сблъсквал с моменти, животът, а, в които животът ни поднася нещо, което не сме искали и не сме очаквали. М, Като загубата на близък човек. Може да е болест, може да е провал на проект или несбъдната мечта. Някаква промяна, която изтръгва почвата под краката ни. И в този момент или в такива моменти е толкова лесно да изпаднем в ролята на жертва. А, Започваме да си задаваме едни въпроси. Защо точно на мен? Защо животът е несправедлив? Няма никакъв смисъл да се боря. Какъв е смисъл да продължавам? И точно когато такива едни въпроси се блъскат в нашия ум дълго време, животът е този, който ни изправя пред избор, който трябва да направим. Да останем в жертвена позиция или да застанем в ролята си на автори, на творци. Много е важно да направим едно разграничение, че отговорността пред живота не е контрол върху съдбата. Ние не можем да контролираме в никакъв случай кога ще дойде бурята, кога ще настъпи а, някаква загуба, кога плановете ни ще рухнат. Ние това не можем да го контролираме. Но това, което ние можем да направим е да изберем как да отговорим на тези събития. И в това се състои зрялото решение. Не знам какво ме чака, но аз избирам да продължа. Избирам да вървя. Това е смелост, това е доверие, това е съгласие с живота такъв, какъвто е. А, Важно е да признаем, че м, тези зрели решения са най-доброто, което ние можем да направим за себе си. В много констелационни практики така има случаи а, и, и при мен се е случвало и съм го наблюдавала а, с жени, които са изгубили работата си по различни поводи. Възможно е а, да са случаи на неочаквано съкращение, уволнение и ред други причини, но загубата на работата е неочаквана.
И особено ако клиентката е на така по-зряла възраст, тя приема това изключително крайно. Много жени в това състояние, нали, първата реакция, която е край, това е края. Аз съм на възраст, мен никой няма да ме вземе, всичко е свършено, аз какво ще правя от тук нататък. И от тази позиция на жертва е много лесно да виждаш живота като враг. Когато обаче наистина търсиш промяна, когато искаш да работиш със себе си или така се случи, че някой случайно те опъти към това да развиваш себе си, да започнеш работа с себе си, да стигнеш до констелация или просто започнеш да развиваш себе си, всъщност виждаш, че пред теб в ума ти започва да се ражда една нова позиция. И а, това не е позицията, че животът ми е враг, а позицията е да, аз изгубих тази работа, обаче това е уникален шанс за мен аз да потърся ново поле за изява или аз да започна в този момент точно да се занимавам с моето хоби или да се занимавам с това, което на мен ми харесва. И да приемеш да се довериш и да оставиш съдбата наистина да те води. И какво в някои случаи се оказва, че приемайки по този начин събитията, м- ти можеш да развиеш своят малък бизнес, за който си мечтал от дълго време или си искал, или твоето хоби всъщност да стане твоята нова професия. Така както това се случи с мен. И да дойде момент, в който да си кажеш, ако аз не бях загубила работата си, никога нямаше да се осмеля да започна да правя това. Или нямаше да се осмеля да а, сама да напусна и да тръгна по този път. И момента, в който ти си приела, че си мислила, че това е край, всъщност за теб е бил така прагът на новият живот. И отговорността пред живота не значи да харесваш всичко, което ти се случва. Защото не всичко, което ни се случва, на нас ни харесва. А означава да кажеш, да, това е моят път и аз избирам да го вървя. А как можеш да извървиш своя път? По два начина. Или като жертва, или като автор, като творец. Това са двете позиции, от които можеш да гледаш на живота. От позицията на жертва. Жертвата обикновено пита защо точно аз, защо точно мен. Жертвата търси виновни, търси оправдания. Жертвата вярва, че живота тя наказва. А творецът, той пита какво мога да направя с това, с лимоните и лимонадата. Той не отрича трудностите. Просто вижда в тези трудности възможности за нова посока. Но Творецът е също така носи и смирение. Смирение, защото той приема, че животът е по-голям от него. Той не знае защо всичко това се случва, но избира да продължи, избира да следва това, което иска. А, защо
много ни е трудно да приемаме а, живота си такъв какъвто е. Защото ние много често а, живеем чрез егото си, а егото иска контрол. А, и създава иллюзията, че така можем да управляваме и да контролираме всичко. И тази иллюзия е много съблазнителна. Но м, когато животът ни напомни, че не сме всемогъщи, всъщност егото започва да се бунтува. Другата причина е страхът от неизвестното. Тогава, когато не можем да видим бъдещето, м, не знаем как изглежда, тогава ни е много по-лесно да се вкопчем в миналото. Защо? Защото е по-безопасно за нас. Каква е ам, така нашия живот, как се придвижва, той се движи от нашият ум и, както казах, и от нашето его, нашият ум, който има за цел да ни запази живи и в безопасност. Бъдещето е неизвестно, което ще рече, че не е безопасно. И другата трудност, която м, така, другата причина, поради която ни е трудно да приемем живота е неприетата болка. Тогава, когато наистина са се случили а, загуби, болезнени събития и човек откаже да признае загубата, защото е твърде болезнен. Но бягството от болката не я прави по-малка. М, Като малка практика мога да ви а, кажа да направите следното. Задайте си въпроса, кое събитие в живота ми все още не мога да приема. Има ли такова и кое е то? Какво би означавало да кажа, да, това се случи и въпреки това избирам да вървя. Избирам да продължа. Какво би означавало за вас? Може би няма да е лесно в никакъв случай, може би дори ще а, м, дойдат сълзи, ще ви се доплаче, оставете емоциите свободно, изживейте си ги. Но именно в такъв един момент ще усетите така как във вас се заражда една онази сила на зрялата отговорност. Отговорете честно на тези въпроси и, и вижте какво ще стане. Много е трудно, знам, особено когато човек страда от тежка болест, преживява тежка болест. И поне хората, с които а, преживявайки такова тежко болестно състояние, аз съм общувала в началото, когато за първи път научат това, обикновено реагират, че живота е несправедлив. И защо точно аз?
Или всеки си задава точно този въпрос. Но има такива, които наистина се предават. Но има и такива, които си казват, ако аз ще живея още една година, нека да я изживея по начина, по който искам. Нека да я изживея с благодарност. Нека да я изживея в радост. Ако ще живея още 10, пак нека бъде така. Колкото години имам пред мен, нека да ги изживея щастливо, радостно, благодарно. И осъзнавайки, че ти не избираш колко дълъг ще бъде твоя път, можеш да избереш по какъв начин да вървиш по него. И това е много така мощен, пречупващ момент на осъзнаване. И ако се чудите как можете да започнете да живеете с отговорност пред живота, първо започнете с това да признаете факт. Никога не отричайте реалността. Тя е такава, каквато е. Това е първата стъпка на зрелостта. Да признаете фактите. Избирайки позицията на творец, на автор на собствения си живот, винаги си задавайте въпроса какво мога да направя с това. А неизвестното вместо да ви плаши, просто го приемете. Съдбата никога не се разкрива напълно и това е най-интересното. Живота винаги разгръща така своите прелести крачка по крачка. Никога не поднася всичко на тепсия на всеки. Започнете да се доверявате на живота. Както казва така в руската школа, култивирайте доверие. Доверие в живота, доверие в вашата вътрешна сила, че има смисъл това, което правите. Дори когато не го виждате веднага, винаги има смисъл. Това, което правите, това, което се случва с вас, винаги има смисъл. Така че култивирайте доверие и практикувайте благодарност. Благодарността е уникален метод. Благодарността важи за всичко, за всички сфери в живота и чрез благодарността вие казвате да, живота ми е дал трудности. Животът ми е дал и трудности, но той ми е дал и много дарове. И гледайте на живота от тази страна, от благодарната. И си помислете какво би се променило, ако утре се събудите и се кажете, не знам какво ме чака, но избирам да продължа. Може би няма да се промени външната ситуация, но с абсолютна сигурност така, казвам, че вътрешно ще се промени всичко у вас. И в заключение, така мога да ви кажа само, че отговорността пред живота е третото най-дълбоко ниво на зрялост, която може да достигне човек. Това е ниво, където вече не спорим с живота, не обвиняваме света, просто заставаме с доверие. С доверие в Бог, в Вселената, в самия живот. И да поемаш отговорност пред живота означава да кажеш
Не знам колко дълъг е пътят ми. Не знам колко бури ще срещна по моя път. Но моето решение, моят избор е аз да продължа и да вървя с доверие, с отворено сърце и с благодарност. И в този момент вече ние не сме жертва на обстоятелства. С едно такова решение всъщност ние ставаме сътворци на нашия живот. Сътворци. А, една кратка медитация бях подготвила. Можем да я направим и сега. Като се настаните удобно, затворете очи и сега си представете, че животът ви е път и до този момент все едно някой друг е управлявал колата, някой друг е държал кормилото. Вие сте били на седалката, обаче не сте управлявали кормилото. И сега вижте как слагате ръцете си на волана. Вземате решение и слагате ръце на волана. Почувствайте здравината на захвата. Усетете как държите волана. Уверено. И усетете пътя пред вас. Това е вашият път. Вашият път е пред вас. И сега си кажете на ум или на глас. Аз избирам да държа кормилото на своя живот. Аз съм авторът на своята история. И си представете, че с всяко поемане на дъх, колата се движи по-уверено напред. Може да има забои, може да има изненади. Но вие сте избрали посоката и се движите точно в посоката, в която искате. Вероятно има неравности. Понякога се опитвате да ги избягате. Понякога не успявате. А сега си спомнете една област от живота си, в която сте оставили някой друг да управлява. И вижте как в този момент, уверено, вие си връщате вашата роля на водач и заставате зад волана. Държите волана уверено. Усетете захвата. Почувствайте лекота, почувствайте своята зрялост. Почувствайте се като наистина зрял човек, който може да напише своята история, такава каквато
иска, такава каквато би искал да му се случи. Дишайте дълбоко и издишайки си кажете: аз съм тук, аз избирам, аз нося отговорността с свобода, свободно. Аз съм отговорен и това ме прави свободен или свободна. И когато сте готови, бавно отворете очи. Може да си вземете всяко едно усещане, което сте преживели по време на тази медитация, и в своя край искам да обобщя, че днес говорихме за отговорността, но отговорността не като тежест, а като свобода. И днес говорихме за нейните три нива: личната, отговорността в взаимоотношенията и отговорността ни пред живота. Направихме стъпка към това да поемем кормилото на собствения си път. И искам да благодаря, че избрахте да сте тук. И помнете, че ключовете винаги са били във вашите ръце. Следващите уебинари също ще бъдат, някои от тях ще бъдат по ваши теми, така че ако нещо ви вълнува, може да го споделите и ще превърнем вашето търсене в нова среща. Пожелавам ви приятна вечер. Нека да се срещнем отново там, където започва истинският живот, в момента, в който а, избираме себе си. Благодаря.